Добре дошли в моят канал! Тук се намирам в Сердика център. Мисля да си купувам iPhone 17 Pro Max, но преди това искам лично да го тествам, за да видя как е. И днес с вас мисля да го направим това всичко. Ето го, iPhone 17 Pro Max. Може да дойдете за малко. Ето дисплеят по този начин изглежда. Като цяло камерата наистина е според мен е много добре и плюс това, когато ние се снимаме, нали, като цяло, може все едно, нали, това много ми хареса, защото ето такива бутон, който може напълно директално да затвори камерата. Това е много добре. Другото, което е настройки, много добре, има много различни функции, които на подобни други iPhone ги няма. Затова наистина много са се постарали от iPhone. Какво мислите за iPhone 17 Pro Max? Как ви действа на вас? Харесва ли ви? Каква батерия издържа и подобно? Ще се радвам, ако кажете в коментарите. Чао!